Започваме с първата ни тема тази сутрин. При нас е Цветан Киланов, изпълняващ длъжността ръководител на представителството на Европейската комисия в България. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Господин Киланов, как протича вакцинацията в страните от Европейския съюз и къде е България по този показател? Процесът на вакцинация общо на европейско ниво, можем да кажем, че се движи добре. Миналата седмица чухме председателя на комисията Урсула фон дер Лайн, че обяви постигане на 70% от възрастното население с първа доза. От тази седмица вече имаме данни, че и 60% от възрастното население има вече пълен курс вакцинация, което, разбира се, е добре за всички нас. За България знаем, че числата са по-ниски. Какви са те точно? Не мога в момента конкретно да ги цитирам. Около 15% са с пълен курс и около 20% са с първа доза. Така че виждате, имаме да навацваме. Защо изоставаме в процеса на имунизация на населението? Какви са причините според вас? Причините са комплексни и за тях, така говорим вече от месеци, традиционно българите са по-колебливи и по-нерешителни в решението си да си поставят и противогрипни ваксини, и друг вид ваксини. Отделно имаше някои трудности в началото, като доставки, като избор на видове ваксини. И затова ние от пролетта се стараем и с информационна кампания на представителството да подпомагаме процеса, да информираме хората и постепенно се надяваме наистина този процес да се ускори, за да можем да достигнем необходимия колективен имунитет. С какви мерки и политики според вас ще се ускори процеса на имунизация на българското население? Труден е въпрос и ние с информация и с конкретни примери се стараем да помагаме и на българските власти. В различни държави се експериментира с различни подходи. Знаете, отвъд океана включително има и финансови, и материални стимули за това процеса да върви сред тези, които се колебаят най-много. Това, което в България имаме, е едно ядро, което вече се е вакцинирало, едно, което казва, че няма да се вакцинира, и една голяма част от хората, които също се колебаят по различни причини. И всъщност работата е с тези колебаещи се, които ще ни позволят да достигнем колективния имунитет. Финансови стимули казахте, че е един от вариантите. Как ви се струва той? Би ли бил подходящ за страна като България? За страна като цяло е трудно да се говори. Наистина трябва да се базира на някакво проучване, трябва да се базира на някакъв анализ решението какви стимули да се използват. Със сигурност използването на стимули е по-добър вариант от използването на ограничения и задължения. Хората като цяло и българите не обичат да има задължителни неща, не обичат нещо да се налага. От тази гледна точка другия подход изглежда по-реалистично. Наистина трябва да се работи с отделни групи в обществото, а не в обществото като цяло, защото нишово е това, което ще преработи при едни и при други. Освен финансови стимули, какви други бонуси могат да се дават на хората, които се вакцинират, за да се ускори този темп? Ами, това, което, с което наистина хората разглеждат, е в сектора туризъм. Някои европейски държави също опитаха това да предоставят ваучери за туристически услуги, които могат да са настаняване, могат да са другите услуги, които се ползват, когато човек е на почивка. Така че, наистина, палитрата е широка и вече има доста примери и в Европа, и в света, от които може да се поинтересуваме и да видим какво е сработило и какво не толкова. Разкажете за кампанията за вакцинация, която започва представителството на Европейската комисия в България. Нашата кампания започна още май месец. Тя върви както по медиите, така и по външна реклама. Включиха се и тя се подкрепи от Министерството на здравеопазването. Се включиха и други министерства. Например, мога да дам тото пунктовете, в които постера с рекламата е във всички тото пунктове в цялата страна. Посланието е информирай се, вакцинирай се, прегърни живота. Тоест, ние искаме хората да се информират от достоверни източници. Ние не искаме хората да вярват на първото нещо, което срещнат често в социални медии или
в разговори с хора, които не са експерти. Ние искаме те да направят стъпката от това да вярват на първото нещо до това да стигнат до източника на информация, който е достоверен. А как се борите с недостоверните източници, особено социалните мрежи? Създали сме един специален сайт на представителство, където се стараем на човешки език съвсем обикновено да отговорим на най-често задаваните въпроси. Кои са те? Най-често задаваните въпроси. Безопасни ли са ваксините? Коя ваксина да избера? Кога да се ваксинирам? Да изчакам ли още малко? Така че това са нещата, които карат хората да се колебаят. Това са нещата, които ние отговаряме, разбира се, не като медицински експерти, а като ползваме медицинската експертиза на Световната здравна организация, на Европейската агенция по лекарства, хората, които учат и разбират от това. Планирате ли някакво надграждане, разрастване на тази кампания? Да, кампанията, можем да кажем, че за момента е успешна, защото виждаме един процес на вакцинация, който продължава. В някои социологически проучвания виждаме, че процента колебаещи се постепенно намалява и то в полза на тези, които са решили да се вакцинират, може би не веднага, но в един момент. Така че имаме подкрепата и на колегите от централата в Брюксел и смятаме да продължим кампанията и през лятото и началото на есените месеци, за да можем наистина да сме сигурни, че посланието е достигнало до всички, с помощта, разбира се, и на медиите. Господин Гиланов, предвид увеличението на случаите с COVID-19 в много европейски страни, включително и България, най-вече заради Делта варианта, какви са разговорите по висшите етажи на властта в Брюксел? Подготвя ли се Европейския съюз за евентуална нова вълна и как, с какви мерки ще противодейства? Доколкото Делта варианта е по-заразен от тези, които сме срещали досега, наистина има готовност за нова вълна. Тук има два аспекта. Единия – процента на вакцинирани. Ще видим дали този път процента на вакцинирани ще помогне в тези европейски държави, в които той е висок, тази вълна или да е много по-малка, или да не се състои. За държави като България, където процентът е доста по-нисък, имаме една голяма въпросителна за хората, които вече са изкарали вируса и всъщност това ще ни покаже доколко тази четвърта вълна ще бъде подобна на предишните или, надяваме се, разбира се, да е по-малка. Какви са към този момент вероятностите да има нов локдаун, нови ограничителни мерки в България, като тези, които видяхме предишните месеци? Мерките са в компетенциите на националните власти, така че те са в най-добра позиция да преценят, както и като погледнат назад какво е сработило и какво не е чак толкова, така и спрямо ситуацията в здравния сектор, в болниците, от какво би имала нужда държавата. Разбира се, общия интерес на всички е подобен сценарий да бъде избегнат и в тази връзка наистина призива още един път за вакцинация. Летните месеци, остава август месец, една добра възможност, сме готови за септември. Цифровият сертификат за COVID помогна ли на туристическия сектор в Европейския съюз? Цифровият сертификат определено е един сериозен успех и той беше прегърнат от държавите членки още дори преди официалното му пускане през юли месец. Още юни месец някои държави членки, включително България, започнаха да издават тези сертификати с идеята наистина туризма да бъде подпомогнат. Виждаме до момента данните на туризма, също и в България, че има един сериозен отскок от това, което видяхме миналата година. Разбира се, не са достигнати нивата от 19-та, но един сериозен ръст, така че вярваме, че сертификатите, издадени на база на вакцинация или тестове, помагат за това. В социалните мрежи, в интернет форумите е пълно с дискусии за фалшивите сертификати. За това как можеш да си изготвиш, как можеш да получиш такъв фалшив сертификат, без да си се вакцинирал или без да си изкарал COVID-19. Как противодействате на това? Като всички други престъпления, издаването на подобен сертификат също е престъпление, към което комисията има нулева толерантност, подобно отношението и на властите. Като дизайн, самия европейски цифросертификат е защитен
от фалшификации. Това, от което евентуално може да дойде пробив, е всъщност издаването на сертификати, че някой се е вакцинирал, на базата на който вече да бъде издаден европейския сертификат. Тук говорим за престъпление и наистина ролята е на властите да се борят с това. Тоест лабораториите, които издават евентуално. Лаборатории, лични лекари, всички пунктове за вакцинация, наистина отговорността е много голяма и много сериозна. Не си помагаме по никакъв начин с това. Планът за възстановяване и устойчивост, да ви попитам, на България беше актуализиран от служебното правителство и представен преди дни. Как намирате последния вариант? Последния за сега, защото от Има такъв народ обявиха, че може би ще последва нова актуализация. Доколкото плана все още е на ниво чернова, от Европейската комисия не можем да го коментираме официално. Когато плана бъде изпратен официално, ще имаме 2 месеца да го разгледаме. Това, което правим до момента и в момента с българските власти, наистина да работим заедно с тях и да им помогнем плана да е максимално готов спрямо изискванията, когато бъде изпратен, и плана да е максимално полезен за българските граждани. Европейският зелен пакт обаче е ясен. Европейската зелена сделка, приоритетите, амбициите там. Как ще подпомогнете вие един от основните проблеми на България, именно трансформацията на енергийния сектор? През юли месец комисията направи едно много сериозно предложение за конкретните стъпки, които са конкретните политики, които доведат всъщност до пълната декарбонизация на европейската икономика до 2050 година. Предстои да бъдат обсъдени от останалите държавите членки и от парламента тези предложения, за да бъдат вече оформени законово. В България това, което е ясно, е, че началното ниво е доста по-различно от повечето други европейски държави. България не е сама, има и други държави в подобна ситуация. И затова пътя, който трябва да извърви, е както по-стръмен, така и вероятно ще бъде по-дълъг. Ясно е, че процесът на декарбонизация вече тече от доста време. Имаме намаление на емисиите от 90-те година насам. Това, което сега е в фокуса, са големите мощности, които вече, така или иначе икономически, идва момента те да бъдат заменени. И на финала, на какъв етап е конференцията за бъдещето на Европа? Конференцията започна, разбира се, в разгара на пандемията. Тя трябваше да бъде отложена, защото хората не мислят за тези по-дългосрочни планове. Има хиляди вече събития, идеи и предложения, които се събират на една обща платформа и от които до пролета на следващата година се очаква да се изведат основните препоръки на европейските граждани към институциите за това в каква Европа искат да живеят, и институциите ще имат ролята да работят в тази посока. Какви така предварителни резултати има до момента по тази тема? В каква Европа искат да живеят европейците? Рано е да се каже, защото наистина става дума за хиляди събития и предложения. Това, което е основна цел в момента, е да се достигне до тези хора, които са мнозинството от европейските граждани, които са окей да живеят в Европейски съюз, но нямат някакво изразено мнение какво точно им харесва, какво не и какво искат да се промени. Нашите усилия наистина са да ги активираме тях, което е не съвсем лесно в момента, в контекста. А ако се абстрахираме от темата COVID-19, какво вълнува европейците най-много тези месеци? В летните месеци, както най-после да имат възможност да отидат на почивка, знаете, имат доста сериозни проблеми с наводнения, с пожари, така че една сериозна част от европейското общество се бори и с тези феномени, които, доколкото са свързани с климатичните промени, пък дават препратка към усилията, които трябва да полагаме да се борим с тях. Благодаря ви за това участие и успех. Цветан Киланов, изпълняващ длъжността ръководител на представителството на Европейската комисия в България.